Здравейте, геймери и геймърки! Добре дошли обратно в Оками. Този път се надявам да нямаме технически проблеми с звука. Мисля, че няма да имаме. Но обратно в Камики сме. Знаем къде трябва да ходим. Ще се насочим към столицата днес. Ще видим до къде ще стигнем. По пътя мисля да се отбия на някои места, да видим дали ще може да направим някои неща. И така, трябва да изпробваме новото оръжие, естествено. Но първо искам да пробвам дали мога да им разваля фестивала. А това ще го направя, като нарисуваме слънце тук, да видим дали може да го направим ден. О, окей. Дори са се сетили хората, че някой може да се опита да го направи. Това и са прибавили диалог за Исун, така че перфектно. Сега може да тръгваме. И ще се видим най-вероятно пред столицата. Или ако има нещо интересно за правене по пътя, ще се видим тогава. Окей, ето ни е и картата. Показва ни къде трябва да ходим, показва ни Mermaid Spring-овете, но ние ще идем пеша. Пожелаха ни на добър път. Така че нека да тръгваме. Уоу, този тип има удивителна над главата. Окей, ще се състезаваме, значи. Айде. Е?
не можем да го ударим. Много е бърз. Окей, влезнахме в битка директно. Добре, так му ще видим новото оръжие. Срежем, че да слезе. Да засилим оръжието. И... Уоу. Интересно. Може би ще трябва да направим състезанието пак обаче. Окей. Е, сега ще го намеря. Много къде ще е за нашия състезател и ще се видим тогава. Аере отново. Музичката обаче е много готина. И... От първия път. Тоест от втория път, но... Ей, отдавна не бяхме получавали прейс. Добре, продължаваме нататък. Окей, ето тук в Агата Форест знаем, че имаше едно ковчеже, което забравихме и така не можахме да вземем. Искам да се пробвам отново да го взема. Така. Ето така, просто беше. Мисля, че това не го пробвах миналия път. Нищо специално, но все пак е добре да знаем, че сме го взели това ковчеже. Така. Обратно към столицата. Да, и тези камъни все още не може да ги трошим, не знам как се трошат. И ето ни почти пред City Checkpoint-а. Ето това все още не знаем как да го отворим. Ето тук имахме ето този тип, който търше съкровище. Нека му помогнем, тъй като вече можем. Има дупка, интересно, няма да видим сега какво ще каже. Така, още един път ще говорим. Expert Excavator Bingo. Окей, мисля, че това ще е още една от тези мини игри, каквато я имаше в Sasa Sanctuary. Значи нека му помогнем. Да видим дали ще може да се справим. Да, да, знаем правилата. Да видим дали ще можем да се справим, защото първия път не беше най-лесно. А беше само първия път. Така, да видим тук какво има. Време, Пич, обърни се. Така.
Така, да, това трябваше да го разрежем, верно. Вземем това съкровище. Вземем това време. Да му направим път. Но той остана там. Това не е много хубаво. Това изобщо не е хубаво. Даже мисля, че може би се предсакахме. Тъй като май няма как да го вдигнем. Да, май се предсакахме тук. Дори да почистя ето тези. Абсолютно нищо не постигам така. Мога евентуално сам да събера съкровищата. Да, виждате колко е дълго това ниво. Не е само... Дали изобщо да взимам времето? Не е само онази част. Оп, направихме вятър. Горе има още време. Но да, трябваше да го обърнем. Явно. Ами, ще изчакаме да свърши времето и ще опитаме пак. Тъй като дори не знам как се рестартира това нещо тук. Ретрай. Така, вземаме това, обръщаме пича, така падаме тук долу, още време, така долу вече няма съкровище, така че няма смисъл да окупая. Така. Допълнително време. Тук мисля, че може би ще да кажа, може би можем да го качим. Но не мисля. Може би това е само за нас. Свърши има стилото. Окей. Чакаме да се запълни. Хайде. Е така. Така, обръщаме пича. Искам да изчакам още малко мастило да ми се запълни. Ето така, за да срежа ето този камък. Така, пича идва насам. Окей, така. Искам да взема малко време тук. Окей, тук не знам как можем да кажем на пича да се върне, защото отново той ще падне тук и няма да можем да няма да можем да го извадим, така че просто ще го обърна за сега. Може би съкровището е някъде тук. Да видим какво има насам. Все пак. Окей, той отиде и падна някъде май. Въпросът е да не е паднал в
онова нещо, така, да се го обърнем. Окей, тъй като не знам дали съкровището е по-натам, просто ще направим така. Ще го обърнем да идва насам. И да видим дали съкровището е някъде тук. Не. Не мисля, окей, как да го... Как да прекараме пича през ето това? Пич. Така. Окей, има ли начин? Често казвам, има. Най-вероятно можем да направим ето така тук. И той да бъде вдигнат. Ето така. Окей. Сега накъде? Трябваше да го обърна тук. Ау. Минус 5 секунди. Да паднем бързо по-надолу. Че много време губим така. Добре, пича се събуди. Така, сега можем да го качим още на по-високо. Окей, отдолу ще го нарисуваме това. Така. И сега от тук мисля, че не можем да го... да го прекараме по-нависоко. Не мога ли да отворя това? Ето така. Окей. Малко ма си умоля. Така, тук нагоре... мисля, че няма на къде. Още малко време. Окей, вече падаме от тук. И се надяваме това да е... края на това изпитание. Имаме 27 секунди. И ето тук имаме празно квадратче. Предполагам, че съкровището е ето тук. Айде, пич, малко по-бързо, моля. Да. Окей, от третия или от четвъртия път успяхме. Измислихме го. Какво беше съкровището? А, така.
Ого, сън фрагмент, перфектно, много добре. Добре, мисля, че се заслужаваше. Отклонението, тъй като сън фрагмент, както знаем, увеличава лайфа ни, когато съберем 3 от тях. И ето от нея ни, кажи речи, един ден, докато стигнем до сити чекпоинта. Фениксите вече горят, тъй като намерихме бога на огъня. Той иска да бъде адвенчурър. И все пак трябва да му помогнем, защото преди когато бяхме тук, той каза, че трябва да изстреля огнена стрела, за да сигнализира хората да свалят моста. Така че... Ето е стрелата му, ето ни го огъня. Поне ни дава плодове. Окей, взривихме абсолютно всичко там. Мислех, че това няма да е точно по този начин да свалим моста, но както и да е на рекламката, когато той взриви всичко, някъде тук се видяха хеликоптерчета. Оп! Ето така. Интересно е какво ли можем да правим с тях. Не можем да стоим върху тях, защото не са обърнати нагоре. И мисля, че ако се дръпнем, просто ще паднем долу във водата. Искам да дойде насам, защото забелязах, че и тук има някаква пътечка. Да видим какво има тук. Много добре, че е нощ, ако има разни скрити неща за купаене. Оп, овчеже. Mother 3. Това не знам какво е. Useful information. Ще го видим по-късно, може би. Сега доверим ето насам. Свитъци, лодки, така. Интересно, това място никога не съм идвал. Горящо ковчеже ето там. Вече притежаваме силата да го изгасим. Оп, и нещо за купане. Нека да го изкопаем преди да е дошъл деня, за да знаем къде е. Exorcism slip, окей. Нещо специално, но все пак.
И нека изгасим това ковчеже. Стрейби! Окей. Животинки за хранене. От доста време не сме хранили животинки. Окей, не ядат това. Риба? Да. Дори съм забрал какво трябва да натисна, че да скипна рекламката. Окей, ето го деня. Но все пак аз искам да ида до самия край тук. Там горе има факли. Защо има факли? А по-ще едно ковчеже тук заровено. Още едно стрейбит. Перфектно. И тук ще има детели на... Така. Окей, явно това не беше добър кръг. Не виждам как това беше по-добър, но... се получи. Защо има факли там горе? Така, не вярвам да може да продължаваме натам. Нарочно е сложено, че... да е края на нивото. Но все пак ме е любопитно какво правят факлите там. Може би ще разберем по-късно. Но за сега нека... Оп, още животни за хранене. Семена. Дори съм забравял какво ядат различните животни. Така, няма да се замествам с светъци в момента. Така... Интересно, че другия пазач продължава да спи. При всички тези експлозии. Окей, явно ще търсим кралица Химико вътре в града. Но първо ще проведем това, което намерихме. Не знам какво продава човека. Нищо специално. Така, честно казвам, ще купим малко от всичко, за да имаме по 10 вече. Имаме достатъчно пари, че да си го позволим. Така... Все още не знам защо това е там. Знаете ли какво? Вместо да се чурим, дайте да пробваме какво ще стане. Така, искам само да проверя дали наоколо няма още. Хеликоптерчета, от които може да се дръпнем. Не виждам да има. Да, там паднахме долу. Окей. Така, ще плуваме по течението. А, е това е удобно. Да направим линия. Линия. Лилия. И тя ще ни заведе където трябва. Интересно, направим е само за, не знам, за подигравка. За шега, нямам идея. Така. Обратно нагоре.
трудно се катери по нагорнища. Аматерасо. Ау. Исках е това да направя, не да се бутна в статуята. И така, да видим тук какво има. Има разни такива лилави земи, които можем да драскаме върху тях. За да ги оправим. Все пак редно е поне малко да поуправим нещата тук, тъй като взривихме всичко. Кажем дали ще има нещо интересно или ще е просто прейз. Кажем тук цялото нещо от тази страна се оправи. Да, вече няма кули, няма нищо. Все едно не сме избухнали всичко. Така, дори имаме... Дори имаме животинки за хранене. Това бяха мини игрите на лоудинг скрина. Нямам идея какво се прави на тях, но... Нека видим другата страна. Само едно ли? Сега ще видим. Няма доста прейз. Най-вероятно ще апгрейднем нещо. Нещо скрито тук. Няма май-май. Така. Пето тук от заре. Втората така кръпната земя. Така да оправим всичко тук. Стане красиво. Имаме детелина, имаме нещо за хранене. Птички. И те ядат семена. Така, нещо друго да имаме. За хранене или за копане. Виждаем да има. Какво беше това? Показа нещо, но... Така... Десет прейс от детелината. Оправихме си бъркотията там. Сега нека да продължим напред. All the cute babes, okay. И тук има кръстната зона. Окей, разбираме, че тук също има
кръсната зона, въпреки че победихме Орочи. Което значи, че може и да не сме го победили. Само да си мислям, че сме го победили. Не знам какво пише тук. Сейян Сити е насам. Не знам какво е. Ангкор Темпл. Темпл. Окей, натам е храм. Натам е града. В момента сме в Риошима Коуст. Нека сейфаме. И следващия път, дами и господа, ще имаме кръсната зона за изчистване. Но до тогава, останете с нас.